Изграждане на наземна станция, която да получава данни от сателити, орбитиращи около нашата планета. Това е задачата, с която са се захванали двата отбора – Кринчметър и Dongle Smashers в изпълнената с предизвикателства мисия Spacecom. Участниците в отбор Кринчметър напредват с всеки изминал ден, изграждайки компонентите на граунд стейшъна си. Няколко дни преди финала обаче, те осъзнават един голям свой пропуск. Осъзнахме, че всъщност, за да се комуникираме с сателити, ни трябва антена, тъй като до сега бяхме мислили само за начина за задвижването. Решихме да започнем да поручваме антени и тук вече иде частта на Явор, тъй като той малко повече разбира тези работи и реших да оставя това на него. Тъй като не бяхме наясно как да направим антената, загубихме почти 2 седмици в поручване как да я направим и вече в края на проекта, 2 дена буквално преди края, решихме да останем на работното място и просто спахме там, просто цяла нощ работихме до сутринта и направихме антената от ПВЦ тръби и всякакви налични материали. В крайна сметка, сега сме наясно напълно с антените и можем да комуникираме с сателите. На следващата сутрин обаче съдбата не е с отбор Кринчметър. Когато дойдохме тук сутринта, бяхме с нагласата, че вече всичко е готово. Обаче после решихме да тестваме антената и нещо просто не работеше както трябва. Какво е да върши с антена? Избори антената? Чакай, че се замешат. Стои без антена. Ай, захранване. Това изобщо не е за пред камерата. Смазани, след цяла нощ работа, кадетите имат само още един шанс – техният ментор. Менторът ни помага с това, когато оплескаме нещо ново, да ни каже какво се е случило и как да го правим. Радо на практика ни даде неговия контролер на заем. Радо успява да вдигне на крака участниците и заедно отстраняват проблема с захранването на антената и задвижването й. Въпреки че през цялото време имахме усещането, че работим върху нещо, де-факто сега направихме 99% от цялата работа. В това време отбор Dongle Smashers е изправен пред най-голямото предизвикателство. Кехам и Мариан трябва да свършат работата на общо 5 кадети. Това, че 2 човека от отбора ни се отказаха в рамките на последните 3 дни, ми се вижда крайно несериозно, но тяхна си работа всеки си решава сам. На този етап двамата успяват да съберат отделни елементи от наземната станция, направени от бившите им съотборници. До финала остава да довършат сглобката на цялата конструкция. Те имат по-отделно работещи компоненти, но до момента заедно не са ги събирали на едно място и в един прототип. Това ще е най-голямата стъпка към финала за тях. Компонентът, който ни трябва, за да проверим дали антената ни работи, е в едно от момчетата, които не се появиха. Ползвахме един от компонентите на другата група, за да проверим дали нашата антена работи. Добрата новина от деня е, че антената ни реално работи. 100% от компонентите ни работят за сега. За другия отбор мисля, че е много хубав човек. Аз мятам, че ние ще го победим. Ще ги смачкаме. Много ми е интересно кога точно ще смачкат другия отбор, при положение, че съм само аз. То е много приятно момче. Това, че хората от другия отбор се шегуват с това, че аз съм единственият човек в отбора ни, въпреки че е забавно, ме натъжава леко. И за да бъде драмата пълна, Мариан съобщава на Кехам, че повече няма да участва в мисията и решава да напусне работното им място. Всички го напуснаха един по един. Ако се разплаче, ще помогне ли? За презентацията смятам, че е напълно възможно той да достигне някаква завършеност на този проект. Надявам се, въпреки всичко, да представим работещата си прототип. Денят на презентацията настъпи и двата отбора са на път да се изправят пред координаторите на програмата. Днес в финалния ден на презентацията очаквам да им стигне времето, защото са ограничени в рамките на 5 минути да разкажат всичко, което са правили 6 седмици. Минути преди презентацията обаче, прототипът на Кринчметър не проработва. Прототипа ни щеше да проработи, ако имахме още 10 минути. Но нямаме 10 минути, затова няма да успеем. Не само това, но Явор и Цани изведнъж се оказват сами, защото лидерът на отбора Мишо изчезва в неясна посока. Мишо изчезна да си върши важната работа, точно при презентацията. И така, без лидера Мишо и с полуработещ прототип, Кринчметър влязоха да представят своя проект пред своеобразното жури.
CringeMeter успяха да ме изненадат с това, че с подръчни средства, буквално преди самата презентация, са успяли да балансират антената. За своята презентация в залата влезе и Кехам, за да покаже работата на своя отбор. Кахам успя да устои на неразбирателството в екипа и да презентира цялата работа, която са свършили до момента и личеше, че се е подготвил. И презентацията ми мина по-добре, отколкото очаквах. Интересна истината, коментарите бяха доста позитивни. Поздравихме за това, че не съм се отказал до последно. В крайна сметка, журито реши. Кехам и отбор Dongle Smashers получиха 10 точки. В отсъствието на своя лидер Мишо, отбор CringeMeter получи 15,5 точки и очаквано се наложи. Не всичко обаче е било напразно, защото Кехам получи силна индивидуална оценка за усилията си и се нареди на второ място в индивидуалните класирания на всички кадети, участващи в програмата през 2016 година. Той все още е ученик, но има смелостта да се покаже пред публиката и да отстоява своите идеи. Това е наистина добър пример и за другите отбори, че дори екип от един човек може да се справи с поставените задачи и да стигне до финала на Space Challenges. В крайна сметка се радвам, че не се отказах. Видях много свежи идеи от по-малките участници, които не са обременени с вече готови продукти и доста разчупиха техния прототип. Наистина се надявам, че екипите след края на програмата ще проявят интерес да развият своите идеи.